Инженерното въображение в съчетание с високите технологии отново ни изненадва приятно. В лозовия масив, край село Совата, Гроздо Комбайн отново поколение представи своите възможности. Машината има доста предимство и подобрение в сравнение с предишните модели Гроздо Комбайни, които са произведени от тази серия. Първото предимство на този модел е, че е оборудван с иновативна отръскваща система, която щади продукцията, а това влияе върху постигането на максимално качество. Също така, машината е оборудвана с кофи на транспортьори, които също щадят прибраното грозде. Обдухващата система пък отстранява примеси като клони, чепки и листа. Постига се изключителна чистота на прибиране на зърното. Бункерите на гроздокомбайна са съвместимост от 3600 литра. Машината е оборудвана с двигател 164 конски сили, с Comarev система, изключително економичен двигател и мисля, че намира доста добро приложение. Произведени са над 15 000 броя гроздо комбайни в Европа за последните 30 години, които са от голяма помощ на винопроизводителите в цяла Европа. Най-голямото предимство на машината е, че е самоходна. Машината се движи на ход с оператор, който извършва всички настройки по машината, като те могат да бъдат променени, съответно по време на движение. За разлика от прекашните гроздо комбайни, там ситуацията е малко по-комплицирана. Тук оператора се следи как върви беритбения процес, ако можем така да наречем, онлайн, и може да променя настройките на машината по всяко едно време. Машината е подходяща за стопанства от около 120 хектара. Може да се ползва в лузя с междуредия от над 1,6-1,8 метра. Една от най-важните характеристики за всяка машина в сектора е нейната производителност. Как се представя този гроздо комбайн? Машината може да прибира между 30 и 40 декара. Т.е. може да убере, така да го кажем, между 30-40 декара грозде на ден. Това е втората машина, която представяме в България. В различните сортове между 75 и 78% от продукцията е прибираме с гроздо комбайн. Използваме, разбира се, ръчен труд за определени краища, за места, където е трудно машината да влезе или е опасно за нея. Разликата е огромна в време, в себестойност. Значи поне 9 пъти по наши изчисления е разликата в себестойността на обработка. Чистотата, с която обира, вече я видяхме, тя е доста, доста добра. Скоростта, с която работи, също. В общи линии една чудесна техника. Машината е мултифункционална и оборудвана с предна навесна система и различен инвентар. Може да се използва за обработки на лозята, като контурна резидба, обезлистяване и връзване. Освен това, бункерът на гроздето може лесно да се демонтира и на негово място да се постави пръскачка, която третира няколко реда едновременно. Всички тези опции носят на земеделското производство голяма рентабилност.